И здравейте хора, аз съм Тенко, днес сме с наш PvP, както се вижда, клипаше някъде към 10 минути, ето Shadowman, нали, е доста готин слот, даде слот, а пък Бале е доста готин онер, анонимност според мен не става много, ама както и да е. Ето сега в момента му пиша това канала ми и да ви хареса клипа. Сега отиваме на спална. Ето вижте, точно спечелих наградката и ето сега ще ви разведа малко изпална и сървъра горе-долу за 10 минути ще има второ продължение и да много ви хареса. Гледайте и другите клипове на поредици, как тук ще оцеляваме с хора и така нататък. Клипът ще бъде рекламиран най-вероятно на много хора и за това до след малко. И така хора, тук съм, изпължавам клипа, така. Ето вижте, сега ще ви поразведа малко изпална, ще отидем на някой друг ларп. Ето вижте ларповете, това са всички ларпове, ще отидем на ларп. Къде да отидем на ларп Kit Battle? Да отидем на Mob Arena. Така. Ето, вижте, при малко спечелих наградата. Къде е Mob Arena-та? Така, по принцип на Mob Arena-та, само когато имаме евент го правим. Затова в момента няма Mob Arena. И така, мисля да отиваме на следващия джоб. И така, тук си ще има малко Kit Battle. Опа. И така, мисля, ларп, чакайте да ливна, ларп, да отидем на ларп. Пейгър, например. И да вам хареса клипа до края. Така. Ето ми Ender Chest-а. Покажам си всичко от Ender Chest админите. Ето, нямам хакове, както се вижда. По принцип снимам с хакове, ама на 1.7.2 или на 1.8. Но не искам да използвам хакове в този сервер, за да не съм бан. И ето виждате как е в момента работата в сервера. Сега почва евента. Мисля това да бъде за днес. Утре ще снимам още един клип, който ще бъде 100 пъти по-дълъг. И до скоро хора!